Здравейте на всички потребители на VBOX на YouTube, аз съм Мелка и това е втори епизод от Ironcraft. В първи епизод разгледахме спална, сега ще започнем с евентите по-точно. Казах, че ще разгледаме минигеймсовете, ама това ще запазя за трети епизод. Тук е евент 1, тук е честрум, ето готови са за 12 часа. Тук са двойни честове, в 8 часа са единични честове и са само един ред. Да, и в края има едни фолки, които са по 9 честа или 10 бяха, не знам, да. И това е често, тук на евент 1, евент 2. На евент 2 тук е много интересно, тук търсите вълна. Ето тук са вълна и намерите наградата и админти ви дадат. Тук казва спечели, тук са тук ще ви покажа как да спечелите, да. Тук е кошчето за айтами, това се казва Disposal, тук като натиснете бутон, оставите тук. Айде да спомняме, че ще оставя на ябълка. Ето сега е тук, сега като го отворя го няма, защото го изтрих. Да, и това е Disposal. Така, това беше евент 2, това е евент 3, тук е Jump. Тук има награда, ето то си пише тук са дневните награди. Ето там са научните награди на научния. Това е за сега. Където е? Да. И тук е евент 3, сега е евент 4. Тук е евент 4, е много интересен евент. Админите чупат под вас, чупат под вас ето тези блокове и вие трябва да бягате и последният оцелял печели наградите като на евент 3, да. И това беше евент 4, много кратки ги правя, ама така. Евент 5, това нещо като евент 2, ама тук се търсят честове. Вътре с тези ИЦБГ от тези наградници, Bots, Sword, Legends и Chestplate. Да, и това е евент 5, сега е евент 6. Евент 6, тук това първия ред го махат и отдолу са такива, как да го кажа, руди. И вие трябва да ги трошите, съберете XP, взимате си за къщи, да имате и тъй все пак. Това е, да и това беше евент 6, това е евент 7. Евент 7 също много особен евент. Тук в евент 7 админите ви слагат препятствия, джъмп по-точно де, как се искат могат да направят и вие трябва да го минете и ако спечелите ви дават същите награди като на евент 3. Те почти всички евенти са като на евент 3. Сега и това беше евент 7 и сега почваме евент 8. Евент 8 първо е много странен, защото първо е джъмп тук, после отива навътре пак препятствия са и накрая като печелите ви дават същите награди като на евент. Това беше евент 8, сега отиваме на евент 9. Евент 9 е абсолютно същия като евент 8, само че отпред няма джъмп, само и препятствия са. Да, само препятствия са и накрая, като го минете, получавате като на евент 3 награди. Това беше евент 9, сега евент 10. Те са 12 евента общо сървър. Да ви кажа не само. Така, тук е евент 10. Тук на този пък евент админите спамват мобове. То само един админ прави евентите все пак де. Ама с различни админи, не е всеки админ, да е по всяко време. На всеки евент е. Ето това сървър, където това хостера го спамва. Така го пишете, извините. Ето тук на евент 10, както ви казах, че един админ, който води евентите, слага мобове, да, и така накрая има 3 уинтера, които трябва да ги убиете. И така свършва евент 10, сега отиваме на евент 11. Евент 11 първо почва малко джъмпчи, после отива вътре в едно тунелче, после минате препятствия и накрая има и обратки, като ги минете е финиш. Така, това беше евент 11 и последният евент, който ще разгледаме днеска, тук е лабиринт. Като го пуснат, като махнат бедрога, има един лабиринт, който трябва да го минете и накрая получат награда като на евент 3. И това беше всичко от мен за евентите в Ironcraft. Ще се видим в епизод 3, където ще може да оставим и други неща от сървър. И довиждане.